Госпожо Гигова, предния път открих, че имате камъни в злъчката. Да, наистина имах така ужасни болки. Имах един кожен обрив, да, който ме притесни и заради това реших да дойда. Колко време носихте обрива? Ами един месец. Да. Бяхте ходили на лекар? Бях ходила на лекар, оттам ми казаха херпис, лекуваха ме с антибиотици за херпис, но той не се повлия изобщо. Така си останах. Тук по лицето е било доста? По лицето, около устата, ръцете, шията. Тук аз открих, че имате камъни в злъчката. Да. Вие знаехте ли, че имате камъни? Не, никой не ми беше направил изследвания, за да ми докажат, че имам камъни в злъчката. В злъчката. Добре. Като направихте рецептата, какво стана? Ами направо... След като направих рецептата, изхвърлих доста камъни и... Долу-горе на бройка? Ами, доста бяха. 40-50? Сигурно ги имаш. Сигурно ги имаш. Да. Обрива почна ли да намаля? Ами, то малко време е минало, да? Започна, но мисля, че трябва още малко така да... Ние пак ще чистим излъчката. Да. Но се убедихте, че диагнозата... Да, убедих се, че диагнозата в действителност е жлъчка. И ще трябва да я излекуваме с господин Алексиев. Много ви благодаря.